Господин Вик, осигурихме всичко. Откъде започваме? Зъби, коса, маникюр, педикюр. С кое по-точно? Момчета, какво ще ми правите на зъбите? Ще отстраним петната от бира и остатъците от стек. Искам опойка! Това е само почистване. Говоря за инквизитора отзад. Какво ми правите? Косата е твоята индивидуал. Не се явявам на кънтри фестивал. Дано успея да я разреша. Никаква милост. Ще си помогна с машинката. Внимание! Всички екипи по обезкосмяване да бъдат готови за процедурата в 23 часа. Бикини зоната. Здравей! Виждало ли си такъв голям? Имах предвид сандвич. Много месо е това. Не. Благодаря. Не сме те лъгали, че ще е лесно. С този предавател ще чуваш всички, които са на нашата честота. С толкова фолио на главата хваща ми HBO. В тази значка има камера с истински обектив, която ще ни подава цифров сигнал. А това са документите с новата ти самоличност. Грейси Лу Фрибуш. Нали харесваш това име? Коефициентът ми за интелигентност падна с 10 точки. По-пухкава. Вижте веждите. Трябва да са две. Още 3 слоя лак и готово. Не е за вярване. Защо се бави? Какво правя толкова време? Mustang Sally. Guess you better slow that Mustang down. Mustang Sally now, baby. Харт, ти ли си това? Облечена съм в рокля, имам гел по косата, не съм спала, гладна съм и съм въоръжена. Не ме дразни. Спокойно, нищо ми няма. О, да, тя е. Господин Вик, поздравявам ви. Благодаря. Господи, колко съм добър.